Здравейте хора, надявам се, че ви фактим в добро настроение. Нещо полезно с Крис, епизод 3. Непрекъснато хората ме питат един и същи въпрос, отнесен до горивото на автомобилите. На колко метра трябва да си сменям филтрите, хули горивото и така нататък. И истината е, че сега имаме един пример, който може да отговори на всичките тези въпроси. И затова правя това кратко видео, за да може съответно да видите нагледно какво се случва с един горивен филтър или по-скоро с неговия корпус в резултат на използването и на експлоатацията на конкретен автомобил. Да видите с какви горива се кара и дали може тези филтри да държат в България по 20-30 хиляди км long life интервалите, които повечето собственици се опитват да гонат. Истината е, че такъв интервал в България доста трудно може да се постигне. Не за друго, ами заради условията, които имаме, заради условията, в които се експлоатират автомобилите. Днеска сме с един Volkswagen Touareg и неговия горивен филтър е само на 10 000 км. Виждаме какво се случва в корпуса и ако ще си каже, може би, че това изглежда като ръжда. Да, не, само че ще бръкнеме, за да размътиме нещата. Видиме, че всъщност това са боклуци, които се съдържат в горивото. Доста често виждаме подобен тип отлагания, които след това се набиват в горивната система. Съответно имаме проблеми в следствие на това нещо. Доста често хората тук правят другата огромна грешка. Слагат си така наречените добавки, които уж да им работи автомобила по-добре, да се прочистват дюзите, да се прочистват горивната система и така нататък. Всичките тези прехвалени, пререкламирани добавки и така нататък. Неща, които след това, като извадиме филтъра, буквално се получава едно желе на самия него, едно желе на горивото. Така че който не е вадил, който не се е сблъсквал директно с това нещо, той не си е сел полука и съответно не е спрял да сипва такива буклуци в горивото. Така че общо взето това, което ви съветвам. Просто смените си филтрите на интервал. Не ги чакайте до самия им край, до края на живота. Някой е казал някъде, че тези филтри ще карат 30 000 км. Да, те карат 30 000 км, но когато има условия за това нещо, когато най-вероятно автомобилът се намира в държави като Австрия, Германия, Швейцария, държави, които имат условия за експлоатация. В България конкретно нямаме. Дали ще е въздух, дали ще е гориво, дали ще са кратки разстояния, условия за експлоатация нямаме. Колкото повече искате да си съхраните автомобила, да съхраните вашите инвестиции, когато сте направили в него, толкова повече не спестявайте от най-елементарните, дребните неща, възможно най-евтиното като ремонт по един автомобил е неговата поддръжка. Така че грижете се за него, за да може той да ви слуша в бъдеще време. Не гонете максимума, сменяйте си маслата на време, сменяйте си филтрите на време и аз ви обещавам, единственото нещо, което мога да ви обещая е, че автомобилът ще ви слуша възможно най-дълго време. Надявам се, че това кратко видео е било полезно. Ако имаш някой приятел, познат, който ще му е също полезно, сподели го, за да стигне до повече хора, за да може да сме полезни на повече хора. Аз съм Крис Младенов и служа за теб с всичките знания, които имам. Пожелавам ти хубав, прекрасен, успешен и усмихнат ден и до нови срещи!